въвеждат задължително предучилищно образование за 4 годишните. Добър вечер, вие сте с централната емисия новини на ТВН на 4 май, аз съм Ина Виденова. Ето какво ще видите още. Президентите на България, Румъния и Австрия обсъдиха устойчивото развитие на Дунавския регион на среща в Русе. МБАЛ Шумен е с ново ръководство след протест за забавени заплати. Ограничават движението на камиони над 12 тона по празниците. Президентът на България Румен Радев се срещна днес в Русе с колегите си от Румъния и Австрия. Тримата държавни глави се включиха в конференция на тема «Устойчиво развитие на Дунавския регион». Още за срещата и това какво казаха след дискусия президентите ще научим от нашия репортер Силва Агопян, която се намира в Канев център. Добър вечер, Силва! Добър вечер, колеги! Срещата на тримата президенти започна в неформална обстановка в сградата на Регионалния исторически музей. Преди това те преминаха по централния градски площад в Русе, за да достигнат до сградата на музея. Площад Батенберг беше отцепен за всички видове автомобили заради мерки за сигурност. Подобна беше ситуацията и в района на Канев център, където се намираме в момента. Точно тук, в следобедните часове, започна дискусия на тема «Устойчиво развитие на Дунавския регион». В нея се включиха президентът Румен Радев, както и колегите му Клаус Йоханис и Александър Ван дер Белен. По време на разговорите бяха обсъдени развитието на транспорта и инфраструктурата на Дунавския регион, развитието на речния и интермодалния транспорт. Какво казаха тримата президенти по време на официалните си изявления, вижте. Европейският съюз е изправен пред много предизвикателства, които имат сложни и многостранни измерения. И политически, и икономически, военни, технологични, информационни и културни. В тази сложна среда за сигурност ние можем да бъдем успешни. Само ако имаме дългосрочна визия, ясни приоритети и ако интегрираме нашите усилия. Задавахме се днес и много въпроси в тази сложна среда за сигурност. Каква е перспективата пред европейският проект? Изобщо на къде отива Европа? Какви са нашите амбиции? Отстояваме ли достатъчно нашата сигурност? Какво е бъдещето на мигрантската криза и на общата европейска система за убежищата? Бъдещето на Западните Балкани, точните измерения на тяхната европейска перспектива, многогодишната финансова рамка, дали тя гарантира не само икономическото развитие на Европа, но и кохезионната политика и реалната конвергенция. С конференцията за устойчиво развитие на Дунавски регион и с нашата среща с младите хора, ние излъчваме много силен сигнал, че трябва да има внимание и отношение от нашите правителства, от европейските институции за координация и повече усилия в този регион. Русе, Дунав като маршрут за общуване, за комуникация могат да бъдат, използвани, да се подчертаят няколко характеристики много важни на Европейския съюз, които всички ние желаем. Ние желаем една обединена Европа, една солидарна Европа, една Европа, която се характеризира чрез сплотеност и най-важно един Европа. Европейския съюз, който да е много близо до своите граждани. По време на дискусиите бяха обсъдени още няколко въпроси, сред тях темите за културното и природното наследство, като специален акцент беше поставен върху развитието на биосферния резерват Сребърна и природен парк Русенски лом. В края на срещата президентът Румен Радев се срещна с кметове от Дунавския регион, а малко след това и с майки на деца и младежи с увреждания. Това е за сега от тук, колеги, към вас. Благодаря ти, Силва. Силва Агопян от Канев център.
До края на месец октомври се забранява паленето на сухи треви, стърнища и след жътвени остатъци. Това стана ясно от заповед на кмета на Русе Пламен Стоилов. Контролът ще бъде осъществяван от дирекция Обществен ред и сигурност. Според закона, санкциите са в размер между 1500 и 6000 лева. Спира движението на тежкотоварни автомобили заради предстоящите почивни дни. Ремонтни дейности няма да се извършват, за да не се затруднява трафикът. От 16 до 20 часа се спира движението на камионите над 12 тона по автомагистралите и най-натоварените пътища. Това съобщават от Агенция Пътна инфраструктура. Причината е, че днес е последният работен ден преди трите почивни дни за Гергьовден и се очаква хиляди да тръгнат на път. Със спирането на камионите от движение ще се улесни придвижването и ще се повиши безопасността. Тежкотоварните превозни средства ще бъдат спрени и в последния почивен ден – 7 май от 14 до 20 часа. Забраната не важи за моторни превозни средства, превозващи бързо развалящи се хранителни продукти и товари на температурен режим, живи животни и опасни товари. За улеснение на трафика през Владая има две ленти за излизащите от София. На 7 май от 10 до 20 часа в същия участък ще има две ленти за прибиращите се към София. По време на почивните дни ремонтни дейности няма да се извършват, за да не се затруднява трафикът и шофьорите да пътуват спокойно. 4-годишните деца да бъдат задължително в предучилищна група. Това предвиждат промени в стратегията за намаляване на дела на преждевременно напусналите образователната система. Корекциите бяха одобрени и от Министерски съвет. На практика 4-годишните българчета ще имат 3 години задължителна подготовка преди да тръгнат в първи клас, вместо 2 години, както до сега. За да стане това обаче, трябва да се приеме промяна в Закона за предучилищното образование. Според планираните промени до края на 2020 година, 90% от децата в тази възраст трябва да посещават задължително детска градина. Тази идея обаче на този етап не е добре приета от родителите. Темата ще бъде дискутирана допълнително с тях, за да се постигне консенсус, коментираха образователни експерти. Според училищни директори идеята е добра, но има много неща, които трябва да се обмислят преди тя да стане факт. Всеки престой в такава институция, в училище и в детска градина, намалява дела на влияние на семейната среда, на улицата. От друга страна имаме целенасочено взаимодействие на педагогическия персонал на детската градина и училище с децата, което винаги, според мен, ще бъде добре. Енчев изрази задоволство, че Министерството на образованието се е ангажирало с проблема за по-пълното обхващане на децата в системата. Децата ще влизат доста по подготвени в първи клас. Аз смятам, че основно това е много важно за децата от етническите малцинства и това трябва да се каже, че става въпрос основно за тях, разбира се и не само за тях. По думите му, трябва да се прецени внимателно и това дали децата на 4 години са готови да понесат задълженията си в образователната система. Екипи на митница Русе разбиха канал за трафик на лекарства, които съдържат наркотични вещества. Акцията е била проведена под ръководството на окръжна прокуратура и е продължила няколко дни. Открити са 26 000 таблетки от 20 различни по вид лекарства. Те са достигнали до Западна Европа и САЩ с пратки от България. Медикаментите са открити в обществени и частни помещения. По случая е задържан 40-годишен русенец, организатор на канала. Той е в следствения арест с наложена мярка за неотклонение задържане под стража за 72 часа. Криминалисти от районно управление Разград разкриха за часове телефонна измама за 26 000 лева. Сумата е иззета и върната на измамената 81 годишна жена. Между 11 часа и 30 минути и 20 часа на 3 май 81 годишната СД от Разград е въведена в заблуждение по телефона, че помага в полицейска акция по залавяне на телефонни измамници. Възрастната жена трябвало да пътува с такси до самуилското село Богданци, където на пейка в центъра на селото оставила пазарска чанта с 26 000 лева. В хода на образуваното досъдебно производство и предприетите оперативно-издирвателни действия е станало ясно, че така нареченото муле е взело парите и отпътувало за Варна. Впоследствие преносителят на сумата е установен, а финансовите средства иззети.
Работата по документирането и изясняването на случая продължават под ръководството на прокуратурата в Разград. 5 деца са пострадали при взрив пред блок от бившите студентски общежития в Добрич. Инцидентът е станал на улица Калиакра. 3 от пострадалите деца са настанени в болница в Добрич без опасност за живота. 4-то дете е транспортирано в специализираната очна клиника във Варна. Децата са играли с буркан, пълен с неустановена течност, който се възпламенил. На мястото веднага пристигнали полицаи и линейки. 2 от децата са настанени в отделения по ортопедия и травматология с изгаряния по крайниците. Друго се намира в отделение по неврохирургия с травма на гръбначния стълб. 5-то дете е освободено след преглед. По случая се извършва проверка. Негово високо преосвещенство русенския митрополит Наум отслужи панахида в храма на Басарбовския скален манастир. Поводът е навършване на една година от кончината на архимандрит Антоний, свещеник Венелин Попов и еродиакон Софроний. За покойна света литургия беше услужена в съборния храм Свето Преображение. По-късно при гробовете на покойниците бе извършена и панехида. Роднини на починалите монаси, миряни и служители на митрополията присъстваха на службата. Спасение на нашите души, Господу да се помоли. Господи, помилуй. На 4 май миналата година при тежка катастрофа загинаха архимандрит Антоний, свещеник Венелин Попов и еродиакон Софроний. По пътя Русе-Варна, малко преди отбивката за Кубрат, автомобилът, с който са се движили, е излязал извън пътя и се удря в дърво. Вследствие на ударът колата е пламнала. Тримата монаси се връщали от погребението на свой колега от Поморие. И към по-важните международни новини от 4 май. Екипите, които издирват изчезналия през 2014 година малайзийски самолет, са намерили останките на 2 кораба, потънали през 19 век. 10 000 души са евакуирани от хавайските острови заради изригването на вулкан, а кола-бомба уби служител на Международния спасителен комитет в Сирия. Следват подробностите, събрани в хроника. Открити са останките на потънали през 19 век кораби. На находката се натъкнали екипите, издирващи пътническия Боинг 777 на малайзийските авиолинии, който изчезна на 8 март 2014 година по време на полет от Куала-Лумпур за Пекин. На борда му имаше 239 пътници. Предполагаше се, че самолетът се е разбил в морето. Миналата година Малайзия, Китай и Австралия прекратиха своето издирване, най-голямото в историята на въздухоплаването, след като похарчиха 150 милиона долара. Останките на потъналите кораби са били открити през 2015 година на около 2300 км от бреговете на Австралия при първоначалното издирване на малайзийския самолет. Намерените останки са на търговски кораби от 19 век – един дървен и един железен – като и двата са превозвали въглища. Те са били открити на дълбочина между 3700 и 3900 метра, приблизително на 36 км един от друг. Двата кораба вероятно са имали екипажи от по 15 до 30 души. Потъването им вероятно е било причинено от експлозия, нещо обичайно при превозването на въглища. Според изследователите най-вероятно става въпрос за кораби, пътували от Великобритания към изтока. Около 10 000 жители на хавайските острови са били евакуирани заради изригването на вулкана Килауеа. Изригването на лава и пепел от вулкана беше предшествано от земетресение с магнитуд 5 по скалата на Рихтер в района. Регистрирани са още трусове с по-слаб магнитуд. През 1924 година същият вулкан избълва 10 тона вулканични скали във въздуха и един човек загина. Избухна кола-бомба в северозападна Сирия и уби поне двама души. Включително служител на Международния спасителен комитет съобщиха от центъра на хуманитарната група в Нью-Йорк. Взривът е избухнал близо до центъра на комитета, който предоставя помощ на сирийските бежанци в района на Дана в северозападната провинция Идлиб. Един от загиналите, Саид Алгафри, е работил като охранител в Международния спасителен комитет. Той е 38-годишен беженец от северния град Алепо и е бил женен с 4 деца.
Връщаме се отново у нас. Лекари и медицински работници излязоха на протест в шуменската болница. Причината е забавени плащания към персонала. Стига с ниските заплати. Протестът е организиран по искане на работещите в болницата, които са синдикални членове на КНСБ и КТ Подкрепа. Поводът е забавянето на плащания през месец май. Хората имат кредити, доста от работещи в болницата, и те вече влизат в едни черни списъци на банките. От ръководството на болницата обясниха ситуацията с липса на сключен договор с здравната каса, което е пречка да бъдат преведени пари към лечебното заведение по-рано. Можеше още в началото на месец април да подаде документите, за да се подпишат рамковите договори с здравна каса. Протестът протече паралелно с общото събрание на акционерите в МБАЛ Шумен. На него се взе решение за промяна в състава на ръководството. Така на мястото на досегашния изпълнителен директор доктор Атанас Атанасов застава доктор Димитър Костов, който до момента ръководеше поликлиниката в Шумен. В Шуменското училище Сава Доброплодни, наред с профилите по информатика и чужди езици, младежите изучават и изкуства. Както учителите, така и учениците са убедени, че за изкуство има място в бъдещето на младите. Десетокласникът Илиян Илиев е избрал хореография за своя профил в училище. Младежът започва да се занимава с танци от съвсем малък и не се поколебал да продължи заниманията си в клас. Всеки ден тренира по 2-3 часа, но натоварването не го отказва. След репетиция просто заставаш и докато се преобличаш, дори да си изморен, чувстваш някакъв друг вид умора. Не е същата, удовлетворен си. Целият клас разучава с месеци един танц, за да могат след това да представят продукцията като едно цяло. Концентрация, сила, съобразителност. По няколко часа на ден. Това е ежедневието на младите танцори. Пред тях обаче е и бъдещето. Бъдеще, в което искат да продължат да се занимават с танци и хореография. Не е точно да бъда учител, например, да се занимава в някой ансамбъл или в някакви самодейци да бъда, но да, не искам да спирам никога с танците. Това е много голямо желание. Аз не знам какво ще стане, но иначе народни танци никога не бих спрял да практикувам или да изучавам, било то някой самодейен състав, където и да съм, винаги народни танци ще имат място в моето ежедневие. Те са част от мене. Техният ръководител Борис Иванов смята, че танците могат да предложат добро бъдеще за учениците, както това се случва на Запад. Тук нещата са различни. Тук всеки трябва да стане инженер. Защото всичко, което е свързано с компютрите. И ако се занимава с нещо различно, много хора биват укорявани. Но след време аз съм сигурен и ще го надявам се го доживеем, изкуството ще бъде много скъпо удоволствие. Преди обаче да стигнат до заплати и работа, пред учениците има още много часове тренировки и изяви. И те са готови да извървят пътя към успеха си. Винаги, когато взяла на сцена, съм се притеснявала и когато чуеш вече аплодисментите от толкова много хора, ще пляскат, са дошли заради теб, са купили билети, е нещо много хубаво. Винаги искам да го изпитвам това чувство и даже на по-големи и по-големи сцени да ходя. 127 години от първата социалистическа сбирка в България отбелязаха във Велико Търново. Симпатизанти и привърженици по традиция се събраха в парка, където преди повече от век Никола Габровски и Димитър Благоев поставят началото на социалистическото движение у нас. Цветя пред техния паметник поднесоха народни представители, общественици и граждани. Днес първата социалистическа сбирка в България се приема също като начало на борбата за социална справедливост и равенство. Народният представител Весела Лечева подчерта, че лявата идея е жива и определи наследството на Никола Габровски и Димитър Благоев като кауза, която днес крепи и младите хора. Кауза, която е необходима на българското общество, защото тревожни са фактите за социалното разслоение на българските граждани, огромните разслоение, бедност, бих казала и неграмотност, защото фактите, които има в Националния статистически институт, показват, че има много пропуски в образователната система. Значимостта на първата социалистическа сбирка липсва съвременните учебници по история. Според специалистите обаче, началото на лявото движение в България има огромна стойност, която те първа ще се оценява. Събрали се млади хора, които поставят началото, как да кажа, на един порив към по-добър живот, към едно социално равенство, към свобода на правата, свобода на израз, на словото дори.
Началото на класовите борби и началото на лявото движение трябва изцяло да се препишат на Велико Търново, твърдят историците. Социализмът е прогресивна идея. Той най-бързо заразява сърцата на младите, най-енергичните, най-дейните, хората, които изпитват вечна страст към промяната. Тази идея живее в сърцата и на поколенията, които градиха България. Цветя пред паметника на Никола Габровски и Димитър Благоев поднесоха народни представители, граждани, общественици и привърженици на лявото движение в България. Европейският информационен център започва кампания за популяризиране на успешните проекти в община Велико Търново. На 19 май стартира специален фестивал Европа Царевград Търнов, на който ще бъдат представени исторически обекти, възстановени по различни програми. Кампания за популяризиране на европейските проекти започна във Велико Търново. Тя е инициирана от Европейската комисия. Информационният център ще бъде отворен всеки работен ден за желаещите да се запознаят с успешните проекти, реализирани на територията на общината. Най-интересен обаче ще бъде фестивалът Европа Царевград Търнов, който ще представи исторически обекти след обновяването им с европейски пари. То ще бъде интересно, тъй като в неговата програма са включени представени на ежедневния бит, занаяти, изкуства и воински умения от средновековна България в периода 12-14 век, което всъщност е времето на династията на Сеневци. В информационната кампания Европа в моя регион са предвидени също популяризиране на проекти чрез Дни на отворените врати. За 9 май е подготвен концерт в театъра, а за любителите на фотографията е обявен специален конкурс. Това е един фотоконкурс, в който могат да участват всеки, който има желание да се включи. Идеята е да се изпратят поне две снимки на проект, финансиран със средства от Европейския съюз. Едната снимка е творческа, която пресъздава един вид авторското виждане на фотографа, а втората е задължителна, с информация за самото финансиране. 30-те най-добри фотографии ще бъдат включени в пътуваща изложба, която ще посети почти всички страни от Европа. Друг конкурс ще даде възможност на блогъри да представят реализиран проект. Най-добрите трима ще бъдат поканени да участват в 3-седмична пълна програма за обучение в реална среда. Населението на Велико Търново се увеличава с бързи темпове, сочи справка на ГРАО. Данните в регистрите на Национална дирекция показват, че за кратко време броят на жителите на старата столица е нараснал с близо 1000. През 2017 година жителите на Велико Търново са били 71 000. От ГРАО посочват, че статистиката не обхваща студентите, които са приблизително 10 000. С тях населението на старата столица надхвърля 80 000 души. Много добър прием са отчели от Великотърновски университет Свети Свети Кирил и Методий. 2666 първокурсници за първи път са прекрачили прага на Алма Матер през миналата година. Това е с над 400 повече спрямо учебната 2016-2017 година. Тази тенденция се запазва и за общината, което потвърждава добрия статут на населените места край Велико Търново. Според ГРАО, към края на 2017 година живеещи по настоящ адрес в общината са 91 625 души. Старопрестолният град става все по-предпочитано място за младите хора. Доказва го и рекордната през последните две години раждаемост. За миналата година бебетата във Велико Търново са 1096. Те са повече спрямо 2016 година, когато беше отчетен своеобразен бейби бум. Тогава новородените също бяха над 1000. Томове от издание на История на България е открил до контейнери за боклук в Силистра местен жител. Въпреки че книгите се продават от 50 до 200 лева всяка, той ги е дарил на местната природо-математическа гимназия. 6 от 9 тома на История на България, издание от 1987 година, намери местен жител на Силистра до контейнери за боклук. Георги Марков вижда книгите, докато върви по една от силистренските улици. Прибирайки се, видях ги случайно до контейнера и сметнах, че мястото им не е там. И веднага се звъннах на учителката ми по история. Марков решава да дари книгите на училищната библиотека. Когато споделя идеята си,
Преподавателката по история е приятно изненадана. В същото време възмутена, когато ми каза къде е намерил тази поредица от българската история. Болно е, когато видиш такъв труд, такава ценност, която може да възпитава близо до кофите за буклук. Според експерти, поредицата е уникална и наистина много скъпа и ценна. Това е обобщението на българската история и нейните достижения до края на 20 век. Би го нарекал посегателство върху това, което наричаме самочувствие на българина. Първият том е история на траките, която все още не е променена на базата на данните от специалиста професор Александър Фол. Втори и трети том са средновековната българска история, която не може да бъде променена на базата на изворовия материал. Четвъртия върви 15-17 века, пети и шести българското възраждане. В българското възраждане се залага на колоса в това отношение професор покойният Николай Генчев. Със сигурност този, който е изхвърлил литературата, не е чел Мигел де Сервантес, който пише, че народ, който не помни своето минало, няма бъдеще. Културният календар на Каварна изобилства от събития през май, като акцентите в следващите дни са Денят на морския град 6 май, 15-ти общобългарски младежки фолклорен събор с България в сърцето. Тази година той ще се проведе под патронажа на вице-президента Илияна Йотова. Трескава подготовката е, че в Каварна за празника на града 6 май. През целия ден на площад защитата на Каварна ще тече концертна програма за жителите и гостите на града. Това е ден, в който площада е изпълнен с много хора, върви си търговията, цял ден музика, настроение. Разбира се, без талантливите деца на ансамбъл Бизона няма как да мине този празник. Наши специални гости обаче ще бъдат и ансамбъл Доброжа и доброжанската певица Ивелина Колева. Музикален спектакъл «Бок-рок» на Филип Аврамов и приятели и празнична заря са предвидени във вечерните часове на площада. Вице-президентът Илияна Йотова пристига на 10 май, за да открие юбилейното издание на събора с България в сърцето. Тогава ще бъде даден старт и на туристическия сезон. В програмата, която направихме, имаме посещение и на село Българево и село Челопечене. Първо, за да опита от прочутите в цяла България гагаузки гозби и след това да усети емоцията от доброжанския фолклор. Каварна очаква рекорден брой участници за събора, който ще се проведе от 11 до 13 май. 1000 фолклорни изпълнители от цялата страна. С награждаване на победителите и изложба с най-добрите творби приключи областният конкурс «Нарисувай приказка», посветен на 130 години от рождението на Дора Габе. Той беше организиран от Регионалния исторически музей и в него участие взеха 142 деца на възраст от 3 до 7 години. Развълнувани деца и техните родители присъстваха на награждаването на победителите в областния конкурс. Журист председател Магдалена Трифонова, уредник в дом паметник Йордан Иванков, определи най-добрите детски рисунки, вдъхновени от творчеството на Дора Габе. Целта на конкурса, който се организира за първи път, е децата да се докоснат до творчеството на поетесата. Стихове, поеми, разкази и да пресъздадат впечатленията си със средствата на изобразителното изкуство. Дора Габе е дъщеря на равнината. Такава експозиция се намира в дом паметник Йордан Йовков и държахме при все, че единствен по рода си конкурсът да бъде областен. Децата са рисували по 67 творби на Дора Габе. Детската интерпретация е много слънчева, зарежда се с енергия, а основното, което ние целяхме да си припомним за самата Дора Габе, за нейния живот, за нейното творчество, смятам, че си изпълнихме задачата. Те бяха разделени в две възрастови групи, като във всяка от тях бяха връчени първа, втора, трета и специална награда. Първо място сред най-малките участници зае Димитър Иванов от детска градина Пчеличка за рисунка по разказа Трамвай, а най-добрата рисунка в групата на 6-7 годишните бе на Тимур Мурат от градина Дора Габе за рисунка по стихотворението Кончеви хругонче. С каква рисунка участват и в конкурса? Ами с учителка, най-добра учителка и с природни бедствия. Много обичам да рисувам. Какво най-много обичаш да рисуваш? Ами, животи. Нарисувах майка, деца, пролетна картина. Програмата включваше рецитал по стихове на Дора Габе в изпълнение на деца от едноимената градина. Изложба с най-добрите рисунки от конкурса ще остане подредена до 21 май в дом паметник Йордан Йовков.
Това беше по-важното 4 май от Русе и региона. Повече новини ще намерите на сайта ни TVNBG. От мен Ина Виденова и екипа ни, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.